Благодаря Ви, уважаема госпожо Председател. Уважаеми господин Министър-председател, дами и господа вицепремиери, уважаеми колеги! В края на миналия месец, господин Министър-председател, бяхте в Брюксел на среща на върха, среща с министър-председателите на останалите страни – членки на Европейския съюз. И там заявихте нещо, което не мога да скрия, че наистина ме радва. Заявихте ясно: стига Гърция, вижте Видин. Всички гледат Гърция, а Северозападна България остава най-бедният район в Европейския съюз. И по този повод моят въпрос към Вас е: какво предприема правителството, какви мерки е предприело, за да гарантира финансовата стабилност на България? По същия начин, какво вършите Вие, какво предприема правителството за банковата стабилност? Има ли опасност за спестяванията на българските граждани в банките в нашата страна? Благодаря Ви. За отговор премиера Борисов. Уважаема госпожо Председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Хайтов! В никакъв случай не така драматично и не с такъв патос към нашите съседи съм говорил. Просто действително от 5-6 години тая тема стои непрекъснато, независимо от това кой премиер е там. Аз спомня още от времето на Караманлис го поставяше този въпрос, после Папандреou, после Самара, сега Ципрас, едно и също. И темата е винаги дайте пари. В същото време ние през цялото време сме старали да бъдем финансово дисциплинирани, да харчиме колкото изкарваме или да пазиме майсторските критерии с до 3% дефицит и съответно нисък външен дълг под 60%. И винаги съм считал, че тези, които полагат усилия, трябва да бъдат стимулирани. И плана Юнкер, и в момента за радост, благодарение на всички вас, че има парламент и няма политическа криза, винаги съм казвал, че колкото и да сме различни, това, че има правителство, всички еврофондове работят, парите си влизат в България. Вчера приключихме и в земеделието плащанията, 1 800 милиона за периода от 2014 година до сега сме платили. Така че, благодарение, повтарям, на политическата воля на всички партии, това се случва. Още ноември месец направихме необходимите неща с БНБ и Министерство на финансите. Знаете, че клоновете или България гръцки банки няма, те са юридически лица, те са с необходимите условия поставени и се наблюдават от БНБ. Така че в този смисъл на банкова криза в България няма. Не така е положението в Македония, не така е в Румъния и Турция, където има по данни на Министерството на финансите гръцки банки, които нямат тези пенали, които ние сме сложили за тях. Тук би евентуално възникнал проблем, ако тръгнат да теглят парите от една банка в друга, в територията на България. Но се надявам, че българите вече видяха, защото към вчерашна дата над 3 милиарда 670-80 милиона вече фонда за гарантиране е изплатил на вложителите в КТБ, над 108 хиляди вложители са си получили парите. Така че, мисля, ако не създаваме ние някаква от глупост истерия, няма какво да се случи в България. Но ето и тук е една задача на парламента и сутринта я поставих пред председателския съвет за другата седмица. Разбира се, ако се съгласят да ни изслушат, това е избирането на управител, подуправител на БНБ. Ако има проблем някакъв в България, това е, че в момента титулярите там, единия изобщо липсва, а другия, деца викам, остават още няколко дни, докато Европейската централна банка ежедневно работи, взимат решения и си е хубаво там парламента да намери необходимия консенсус, да положи необходимите усилия и да изберете ръководство на БНБ. Това е, което мога да ви отговоря в този аспект. Благодаря.